Со пеном поздрав Егаголесе, Лесе Чавенге, Пралинге, Романинге, Нековеса се, с 100 точки на оркестъра, Екшугар Гючеко, чакайте, Содиес. Акая гини романи, Amari teni fese, Amari şampiyoni se, Yapto casa, Koji tu razbir. Tak kire da sarsi ya. Autwa. Oflini fete la fareni faya. Olmadı yaptım kızı. Tekinema. Autoland. Ama rifana. Haydi kolegi. Rak çıkan tıkarak. Yaşa. Hey. I koji to razbira. Hey. I Filip se spira. Amari Filipe se. Te llamaba. Te quería. Na jaki te koli Ibadi Te kenema Amari kanek Yaşamadı yaşafin Akali duye frandege A yaşafini Koji to razmira Eba se spira Ovo specijalno od Musli za Vladi и специално за най-скромния, който дава без първоначална вноска. Yes. Яша. И така, айде. Нямаме проблем с клиентите, щом са редовите. Amare vadise, amare Filipe Tekerema, hey, yaşa vadi, yaşa Filipe, Няма нищо страшно, като имам бяло brașno. Haydi be vadi Щастливе сладка моя, за autolog аз говоря. Да си вземеш, да си видиш на айфона. Щастливе сладка моя, за autolog аз говоря. Да си вземеш, да си видиш на мечтата. Te girava romalen, amare pralenge. Yaşa ve prala, Adi bari ukovi, gađala. Amare pralenge. Haydi deli. Skudiri dom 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 dom. Господарите на ефира, може би 10 точки от Игара. Само не Everybody. заведи сама. Айде, Вели! Яша! За господарите на ефира, камон, камон, камон. Дай, дай, Яша Гило! върти, let's go, покадай. И после продължава специално за Влади, за Алтуан, за най-добрия!
старата неделя. Чия легиците вече дискотеки генуат. Сервиза до хотела, сервитьорката орнела, без звезди съм казва тя. Хайде да ти угодя, ръм сервиза до хотела, сервитьорката орнела, без звезди съм казва тя. Браво! Само едно внимание малко така. Ти знаеш, Денка. Внимание! За млади! Така, продължаваме Та мистерия не пана още. Не, със следващия поздрав. но.